Здравейте, аз съм Стефан Божилов. Карам АТВ от доста време, вече близо 15 години. От доста дълги години имам опит с този спорт. Най-интересното е, че както в всички спортове, така и тук има плюсове и минуси. Плюсовете са, имаш много емоция, тръпка, изпитания, докато пък минусите са вече след карането, като трябва да се мие, да се чисти, да се поддържа, да се ревизира. Най-досадното нещо е, когато след каране трябва да се почистят хубаво амортисьорите и филтъра. Реших си проблема с почистването на филтъра и на амортисьорите доста по-лесно, след като намерих Guardian Filters. Техните продукти, освен че пазят по-чисти нашите филтри, амортисьори и в бъдеще се надявам за други неща, ги съхраняват както в оригинален вид, така и по-бавно се износят. Съветвам всички карачи като мен и всеки, който би желал да зарадва малко техниката си, да посети сайта на Guardian Filters, да се свърже с тях, да си вземе чорапчета както за амортисьори, така и за въздушния филтър и не забравяйте да ги последвате